Днес гост в студиото ни е Николай Малинов. Добро утро, господин Малинов. Добро утро. Вие ще бъдете специален гост на Ливадийския форум в Крим. Какви са очакванията ви? Русофилството е един стар вектор във външната политика на Русия, забравен, изоставен. Той е възникнал в Австро-Унгарската империя още през 19 век. И всичките тези години не е, в обща линия, замрял. Възниква в България преди 15 години спонтанно. Обединяват се хора около сегашния почетен председател Енчо Москов, около работещите в КОМИ. И от тази гледна точка българския 15 годишен вече опит, аз 10 години съм председател на организацията, е много интересен за Русия. Във всички разговори, които съм имал на всички нива в Русия, сме говорили за това. И аз действително се надявах, че това ще се случи, но смятах, че ще стане след доста повече години. Миналата година, мога да кажа, се възроди един друг вектор във външната политика на Русия, славянофилството, който е на 170 години, навърши миналата година. И той беше замрял последните десетилетия. Русофилството е една изключително благодатна почва, така както е франкофонството, така както е германофилството. Защото става дума за любов, става дума по какъв начин да бъдат организирани връзките между два народа, така че те да могат по-добре да изграждат своите взаимоотношения. Така да политиците, политическите партии, съответните институции да работят по-добре. Мислейки в тази посока, каква е атмосферата, какъв е соса, марината, в която функционират двете държави, се оказва, че народната дипломатия в традиционните им форми на работа, наложени от Запада, не винаги дава нужните резултати. И в този смисъл български опит за тях е уникален за руснаците. И поради тази причина една така от основните секции, от основните акценти е именно българското русофилство. И аз съм поканен. Поканени са и други хора от България. Аз не знам кои ще успеят да пристигнат по едни или по други причини, защото форума е в Крим. Но надявам се и след форума в Крим да продължим този разговор. Това е общата идея. Възраждане на нови и създаване, изграждане на нови форми и модели на работата. Като Русия от една страна гледа през вратата на Иван Грозни на изток, но и гледа през прозореца на Петър I към Европа. А отношенията с Америка, Близкия изток, Северна Африка, Южна Корея и Северна Корея. Значи, търсят се форми, по които, както госпожа Матвиенко казва, действително да се противопостои на тази русофобия и в условията на тази хибридна война да се намерят най-верните начини на така изказване на своята гледна точка. А каква ще бъде вашата роля в това ново обединение, международната организация? Това те първо ще се обсъжда. Вчера вечерта потвърдиха, че в първите изказващи се ще трябва да изнеса доклад за основните насоки, виждания и разбирания. Бях помолен дори да подготвя някакви проекторезолюция, проекторешения. Мисля в момента в тази посока какви да бъдат конкретните мероприятия, които да бъдат така обсъдени, докладвани на най-високо ниво в Русия. Изобщо това го разглеждам като част от цялостното затопляне на отношенията Русия-Европа, Русия-България. Виждам една голяма динамика в тази посока и смятам, че русофилството е много благодатна почва. Винаги съм го казал. То може да работи и в страни относително по-враждебно настроени, като Полша, като Прибалтика. Защото в край на краищата става дума за любов и връзки между два народа, от което и двята народа печелят. Преди малко споменахте, че затоплянето е не само между България и Русия, но и Европейския съюз. На какво се дължи тази промяна според вас? Вижте, едни отношения, те по принцип аз винаги се опитвам да говоря, че имат няколко измерения. Имат чисто материалните измерения, които в момента са на мода, ако мога така. Всички говорят за газ, говорят за нефт, да. Говорят за атомни централи. Но едни отношения имат и своите духовни, своите исторически и своите културни корени. Евразия не е възникнала днес. И България е дошла от Евразия.
нали? Да. Когато преди 1350 години е създадена българската държава, малко след това ние приемаме християнството, чрез нас Русия приема християнството, ние създаваме кирилицата, чрез нас и те. Тази общност на Европа и на Русия, тя не е от вчера. И тя не е единствено и само в материалните. Ако говорим за материалните измерения, разберете, в Русия, аз и вчера казах, така ме питаха, все пак се съсредоточени около 45% от невъзобновяемите източници. Всеки, който има добри отношения с Русия, има шанса да има и евтина суровина, да има по-евтино производство, да има по-евтин ток и всичко останало. И ако руския ток влезе на европейския пазар, ми с 30-40% ще падне цената на тока. Примерно никой това не го обсъжда. Те изобщо не участват, най-големия производител, нали, на този пазар. Много нови неща могат да се направят и разберете, Европа и Русия, и Русия е по-силна с Европа, и Европа е по-силна с Русия. Ако културно и духовно, а и икономически Европа и Русия са заедно, според мен те нямат алтернатива в световен мащаб. Не смятам, че Китай може да бъде такъв привлекателен културно, духовно и дори икономически модел, какъвто е Европа и Русия. Нито Америка, нито Австралия. От тази гледна точка смятам, че силите, които в Европа това го разбират, разбира се, ще има различни оценки и за динамиката на процеса на отношенията между Европа и Русия. Дали е прекалено бързо, дали е прекалено бавно, кой е по-велик, кой повече е направил, или пък от другата страна, защо направи толкова много, пък трябваше по-малко, защото има някакви последствия от тази гледна точка. Оценките са различни. Но за мен, според мен, е категорично ясно, че от тези отношения печелят и двете страни. За това се развива този процес. Сега, България сякаш е по-русофилски настроена към Русия. Но има и страни, където пък русофобията взима своя връх. Знаем Балтийските републики, в Украина какво се случва. На какво се дължи това, че България все пак успя да балансира и да не се повлияе в голяма степен на тази русофобска пропаганда върху българите? Вижте, да си българин означава да говориш на български, да пишеш на кирилица, да си привърженик на едни традиционни ценности, да си християнин, нали? Макар че традиционните ценности не са само в християнството. Но всички тези формули, които, ако мога да използвам тази дума, нали, това, което те прави българин, в общи линии голяма част от тези компоненти съществуват и при руснаците. Примерно при сърбите и латиницата, и кирилицата, при нас е кирилицата. Mm-hmm. Нали? При нас е православието. При нас е езика, който ние сме занесли и там. И те се молят на Бога на този език, и ние също. Тази близост, тя изобщо не бива да бъде подценявана. Тази марина, тази атмосфера, която създава това нещо, създава едни условия, които професор Станилов казва, в архетипа на българина е да бъдеш русофил. Болшинството българи са русофили, защото критичната маса, славяно-православна идентичност, е тази, която прави българина българина и България България. Това срещу което и за което сме се борили 500 години. И сме успяли да го съхраниме. Че ние ако го изгубиме всичко това, в какво се превръщаме? Ако ние с вас не си говориме на български, не спазваме традиционните ценности и напишеме на кирилица, ние сме всичко друго, но не българи. От тази гледна точка, ролята и мястото на Русия в тази помощ, която биха дали този вектор, ако мога да така да кажа, славяно-православния, да остане доминиращ в България, Русия има ключова роля и българския народ това го разбира, това го вижда, както и руския народ това го разбира и усеща, въпреки русофобията и въпреки, смея да кажа, въпреки че повечето руски политици казват, че няма българофобия, и въпреки зараждащата се българофобия. Да, и по този повод искам да ви задам следващия въпрос. В Русия също така в някои медии присъства и антибългарска пропаганда. На какво се дължи това? Смятате ли, че опитите двата народа да бъдат скарани идват от се ръководят от един щаб?
Вижте, така или иначе, българският народ е един много мъдър народ. Аз си обичам много народа и много си го харесвам. И миналата седмица имах възможност в три централни канала да го кажа. Сега в неделя даже ще бъда по Звезда пак по тези въпроси по българофобията, руския канал Звезда. Ние все пак сме една държава почти на 1400 години. Погледнете всички неща, които примерно се случват в Украина. Имаше опити да се случат и в България. Да. Нима в България нямаше разкол на църквата. Българската църква го преодоля. Да. Нима в България нямаше опит да се откажем от кирилицата и да се откъснем от нашата идентичност. Даже се чува да сменим името на храма Александър Невски, нали, с Кирил и Методий. Някакви нонсенси, някакви ненормални, анормални неща. Има територии и места, където това сработва. Слава Богу, в България болшинството, със сигурност мога да го кажа, българи, това нещо го осъзнават, разбират го като провокация и успяват да преодолеят тези провокации. Без значение дали те идват от Русия, от Европа, от Америка или от арабския свят. Откъдето и да дойдат. Българският народ, българският дори парламентаризъм, българските дори кризисите, в които ние изпадаме, когато едно правителство се сменя с друго, ние не стигаме до ужасите на войната, ние не стигаме до ужасите на насилието при отстояването на своите гледни точки. И затова започнах с отговора за мъдростта на българския народ. Вярвам и в мъдростта на руския народ, че истината ще възтържествува. Така както всяка истина е субективна, един православен човек, какъвто е традиционния българин и традиционния руснак, ще намерят тази правда, божествена правда, която намира верните отговори, които намеря общата истина в тези провокации и лъжи, които между нас се опитва някой да вклини, така както между руския и украинския народ. И аз съм убеден, че ние, за разлика от другите народи, ще го преодолеем. Дай Боже! Убеден съм, от това е много дълго можем да говорим. Имаме много тесни духовни връзки, както споменахте. А имаме и хилядолетния опит. Да. Нали, ние все пак сме на 1300 години, колкото и да е държава. И те имат една 1000 годишна история държавност. Mm-hmm. Те имат опита, когато от изток ги нападат пълчищата, нали, татарските, при нас османските, когато левонците, втонци нападат. Ние знаеме какъв трябва да бъде избора. Ние сме един общ цивилизационен код и подход, но това не пречи, примерно, на България да разбира, че само ако строи мостовете между Европа и Русия, тя може от това да спечели. В противен случай има опасност да се превърне в фронтова линия. Но българският народ това го разбира. Българските политици това го разбират, според мене, в подобаващата си в своето болшинство. И последните посещения и на Радев, и на Бойко Борисов го показваха. Да, всеки даде своята лепта в тази динамизация на отношенията. Как ще коментирате наистина тези посещения на президента Румен Радев, на премиера Бойко Борисов, срещите им с руския президент Владимир Путин? Ще се затоплят ли отношенията с Русия? Затоплиха ли се вече? Между държавните отношения, не говоря за отношенията между двата народа, между общините, между църквите, културните взаимоотношения, които никога не са спирали. Между в тази материално-икономическата част и чисто държавническото ниво имаше определена пауза в отношенията. Тази пауза имаше, даже може би е мека дума, но предпочитам да използвам думата пауза, и в отношенията между Европа и Русия. Ние виждаме, че от срещата в София европейската, Европа излезе като единна сила в своето желание. Веднага последва среща на Меркел, веднага последва среща на Макрон, президента Радев, Бойко Борисов. Нали, всичко това показва една сериозна общоевропейска, не само българска динамика, динамизиране на тези отношения. Тоест ние, според мен, аз бих така го характеризирал, от фазата на пауза
Влизаме в фазата на динамизация на отношенията. Не е коректно да бъде упрекван един или друг политик какво точно е успял и какво точно не е успял. Българо-руските отношения не свършват и не започват от днеска и от вчера. И това, че единия политик е успял да маркира, да трасира тези насоки, по които най-добре биха могли да протекат едни преговори. Следващия политик е успял да ги доразвие, да ги динамизира чрез правилния подбор на съответните министри, с които той пътува, и всичко, което е поставено като акценти, нали, то е предопределено по един или по друг начин и от предишната среща. Значи не бива да бъдат разглеждани нещата в противопоставяне. Ние, българите, задължително трябва да намериме силите, и аз вярвам, че ще намериме силите, да превъзбогнем това мислене. Това е интереса на моята партия, това е интереса на моята общност, на моя кръг. В крайна краищата има общо български интереси и е ясно, че българските политици разбират, че това е в общ интерес. Нима не е в интерес на България Белене, нима не е в интерес през България да потече газ и всички други проекти. Ми български интереси, значи ще намериме начин. Добре, и все пак, кои са най-важните резултати от тази среща? Една от основните теми беше тази за газа. Но конкретна договорка за сега няма. Какви са вашите прогнози? Разговора по газа е приключил с категоричната оценка, не оценка, така, резолюция на Путин към своите газовики. Това трябва да стане. България поддържа в момента все по-добри отношения с Русия, добри отношения с Турция, и това позволява това, което се провали 14-та година през България, да минат 60 милиарда кубически. Нека да припомним причините, защо се провали. Дълъг е разговор, да, какви са причините. Посещението на Маккейн. На Маккейн, да, аз това постоянно го повтарям в Москва, между другото. Защото те викат, вие българите. Да, те сякаш нали, са обидени. Да, да. Им обяснявам, че някакво се обиждате, защото, пак цитирам професор Станилов, 7 милиона българи не могат да се справят с 350 милиона англосакси. Да, пък вие ако можете, справете се, руснаците, но явно и на вас ви е трудно. И когато една обединена европейска позиция решава проблема законодателно със Северен поток, намира се начин и за Южен поток. Но в резултат на всички тези усилия, думичката може да я сложиме в кавички, може да не я сложиме в кавички. Сега договорката е за 15 милиарда вместо за 60 милиарда през България. Друг е въпросът, че става дума за турска тръба. Но има и други неща в газовия бизнес, но бизнесът обича тишината. Аз не бих искал да споделям какви са другите неща, приятни изненади за България, които предстоят в годините, които ще се случат за увеличаване на този транзит през България. Има и други форми на работа. Да, на този етап директно през България турска тръба не се, руска тръба не се предвижда. Но има и други форми на работа и на сътрудничество. Виждаме едно стабилно поддържане на около 600 000 руски туриста годишно. Виждаме едно динамизация в военното сътрудничество. Нашите заводи за боеприпаси, които произвеждат руски боеприпаси, виждате, че достатъчно добре работят. Ремонтират се руски самолети. Т.е. има динамизации в други сектори, които чак след като станат факт нещата, те стават публично известни. Но аз пак казвам, бизнесът обича тишината. Той е малко по-различен от публичната политика. Но такива приятни изненади предстоят. От гледна точка на икономически интерес на България, приятни изненади, искам да кажа, защото в край на крещата тук интересите могат да са разнопосочни. Всяка държава, всяка империя има свои интереси. Въпросът е в тези интереси каква е пътната карта, която ние начертаваме. И ако говоря какво е историческото значение на тези две срещи, на Бойко Борисов и на Радев, това е, че най-накрая, след тази дългогодишна пауза, ние започнахме да чертаеме нашата реалистична обща пътна карта.
Не да си говорим, ама вие сте социалисти, па вие сте комунисти, па вие сте десни, па вие сте намквисти, па вие така, па Елцин, па оня, па така, пето, десето. А да кажем, вижте какво, дайте да видим къде ни съвпадат интересите. Тука, тука, тука и тук, на равноправни принципи и основи, работиме. И самата динамизация на този вид говорене е изключително полезна. Това е историческото значение, според мене, на тези срещи. Че ние най-накрая вече не си говориме емоционално, дай си ми там куклите, насите, да, парцалките, казваме, добре, оставете всичко това на страна, било каквото било, дайте да видим къде ни съвпадат интересите и къде е възможно ние да си сътрудничаме, така че да бъде в изгода и на двата народа. От тази гледна точка, така бих оценил историческото значение на тази динамизация, бих казал, на тези отношения. И на финала на нашия разговор искам да ви попитам, ще се умее ли България да води по-балансирана, суверенна политика в свой интерес? И докато още тече и европредседателството, все пак. Вижте. Не е маловажно. Може да прозвуча малко банално, но аз пак казвам, ние сме един древен народ. Един народ, който има своето място в Евразия. Доказано място. Място на трансмисия. Така бих казал нашата мисия. И мисля, че, извинявайте за оптимизма, в сложните условия, в които... Не, той не е характерен за българската политика и съжалявам, но ние само върху доброто можем да градиме. Аз виждам много добри послания в тази посока. Виждам сериозни опити да се преодолее частно партийното противопоставяне и да се върви заедно за благоденствието, просперитета на българския народ и българската държава, защото в крайна сметка това е най-главното.